Здравейте! Днес искам да ви покажа една малка кутийка за инструменти, която получих като подарък. А... Те хора да знаеха, че аз от дете ми си искаше да имам такъв тип инструменти. Тогава нямаше тук в България. Не бяха разпространени западни накрайници. Те си такива Стават за непрофесионална работа. Но аз като малък съм работил с тях. Сега, тогава съм махнал до напрена, от тук, което го виждате, защото беше из... изгнил просто. Той беше започнал да, да се разпада на прах и да е по инструментите. Така. И тук първото нещо, което прави впечатление, е, че добре е запазена дръжката му. Тук на ръкофатката. Както се вижда много удобно за работа. Е, не е както тези на американските стени, въпреки че те имат малко по-различен дизайн и начин на работа по-различен. Аз мисля, че имам някъде още едно такова. Ама пак българско. Е, някакво измишлете направена. На това не пише тук само, че това е произведителя. Но те всичките от 80-те години бяха един тип сега това нещо това трябва да се смаже с масло. Тук накрайниците му са по-различни от днешните си временни. Но... Както виждате те са малко така по-различни. Защото аз имам и други накрайници от такъв тип имам. Но те са само за машина. Такава за електрически отвертка имам. И тя е по-различен тип съхващане. Но така или иначе няма значение. Но въпросът е това нещо да върши работа, както се славя. И това се затяга. Готово. Ето, и то не мърда вече. И с това нещо трябва да се сложи в средното. Ето, както се прави с отвертките. Да, само последно съм пълвал, когато съм бил на 10 години и даже по-малък и такива. Бях някъде, когато на дядо ми беше ме завел в, в, в тия моторно-тракторни станции. Случайно беше, бях попаднал и аз видях тогава напълно оборудвана работилница, абсолютно всичките машини огромни шмеркели, не както тия богуците, които ги продават днес. Такива огромни настони, по половин тон, не? огромни такива шмеркели. И даже той се беше почти си откъснал пръща и се работеше на тях много интензивно и аз тази съм работил. И имаше такива инструменти се с накрайници. Сега това е много старо поне. Обаче са здрави и стават за работа. На някои болчета може тук да се приплъзва сега, Това е мръсно. Така някак си. Това тук се сваля. Това е така беше. Сега съм забравил, Тук се заключва това. Това може това. И като се дръпне, то се изважда. Това е така малко на принципа, както на тези стени. Това е тук също. Е интересен този инструмент за зобляне като нещо се пробие в дупка и трябва да се изобля. Сега, тук е тук е износа най-долшата и това трябва да си мине на шмирка. Така, тук си има... Това е за като се пробива в метал и това нещо се изчиства. Това че трябва да го оправя да го сложа в а, специална кишена, за му се получи такъв хромов ефект. Тук имаме от двата броя от тези. Други имам, само че едната е счупана. Нормално за толкова години ще те са крехки и се чупат много. Но може да се преправят тези накрайници, това да се отрежат и да се приспособят към съвременните битове и накрайници, които се пълват днес този тип. Но това ще го измисля? Защото се мислеха с това нещо. Това да го извада да, го отрежа това нещо и на струх да му направя една втулка вътре и да си я е вкрада вътре в нея. За да може да си стане на съвременните. Да Все пак това е голяма разлика, нали? Цели 35 години. И което не е малко. Е, така съм изключително доволен на този инструмент. И това тук се заключва. Но, че малко така трудно се заключва. На мен лично ми харесва комплекта. Ами става за такива неотговорни работи. Аз само трябва да ме път тук до напрена, който се вижда как съм го скупно? Но ну, аз в принцип ползвам малко по-различен Само, че тук съм така защото аз ползвам този тип. С такъв накрайник. С ползвам такава машина. Това Път, може и днес да ви направя а, ревю на това нещо, но може и да стане. Иначе машината да не беше ефтина. Японска намиче, Той и става. Така, сега, та то ще ви кажа, ако ви попадне такъв комплект, за 5-10 лева, вземете си, ако е по 25-30, не взимайте. Защото тя ще има много липсвещи части, битове, и са много захабени. И много рядко може да намерите напълно запазен такъв инструмент. Без дръскотини, без следи от износване, като с масло, с такова. Но... Тук не виждаме инициали на самия инструмент. Ето е малко така странно. Та няма така... някакви инициали. Само да погледна на светлината. Но... Си е тежък доста инструментът. Ще ви кажа, че аз съм изключително доволен на подаръка. И казвам, че ако ви попадна това нещо за 5-10 лева, взимайте си без колебание, защото моят е драп механизма е. Не е чак толкова, колкото на стенлито, но става. Ами, това беше нещо от мен. Е, за, така е до следващия е. клип. Чао!